Добро утро, приятели, днес е уникален ден. Аз обработвам снимки, понеже вчера бях на фотосесия. Не то като цял месец май ми е заед с, само с фотосесии, само с снимки. Нямам много време за влогове. Днеска имам две лекции. Теория на управлението и макроекономика, а след лекциите имам един семинар. А лекторът е... Само не знам дали хората го знаят. Но аз лично имам огромен респект към този човек, Александър Ненов. Български предприемач, основател на сайта Teen Problems. Искам да ви го покажа само. Аз съм... Значи това му е книгата. Това му е първата книга на Александър Ненов, Интернет безопасност. Който не е чел тази книга, да си я купи, да си я прочете, понеже книгата е много полезна. Всъщност Александър Ненов има три книги, от които аз имам само две. Ето е другата книга. Как да печелим от интернет, също на Александър Ненов. Много хубави съвети. Много съм доволен от двете му книги. И да, днеска ще му поискам автограф на Александър Ненов, като ти е на семинар. Оплаших котката, да. Взех книгите и потегляме към Пенсилвания. Тоест към лекции. Верма чакат с бегачката и сега трябва ми към семинара. Опа. Как става, брат? Как си? Какво ще снимам влог, брат? Какво му правиш? Снимам влог. Той да. И семинара свърши, сега потегляме към аудито на Вера. Към цветен квартал. Да, и към ще ходим към цветния. Да се качим в Ферарито. Да видим автографчето. Ехей, имам си автографче. Александър Ненов. Като цяло това беше всичко за днес. Аз съм Айхан Юфая. Ако клипа ви е харесал, дайте палец нагоре. Ако не ви е харесал, дайте палец надолу. Няма проблеми, оценявам всичко. Всичко е човешко. До скоро! Айхан Юфая.